Иванов, здравейте. Господин Иванов, някой ви говори. Казаха ли ви всичко, което трябваше да ви кажа? Чувате ли ме сега? Разпадна. Чуваме. Добре. Чуваме. Здравейте, господин Иванов. Много набързо, понеже взимам повод от предишния ми разговор. Не виждайте нищо задкулисно договорено, госпожа Манолова да е преди вас, пък после вас да включваме. Левицата ще поканите ли на тези разговори? Канихте ли левицата за разговори за общ един голям фронт, ляво център патриотичен? Факт е, че бяха поканени 16 партии и се проведе наистина с тях смислен разговор с точно ясен резултат. Факт е, че ви го чухте от оплакванията на госпожа Манолова, че не е била поканена и затова най-вероятно си има съответните обективни причини. Кои са те? Всъщност, вие сте човека, който в момента може да ни сподели тези обективни причини. Левицата да не бъде поканена. Тук не говорим персонализирано за госпожа Манолова или пък за Татяна Дончева или за Костадин Паскалев или за някой друг от хората като политици. Да. Вижте, вие изредихте доскорошни членове на БСП, които очевидно търсят някаква реализация на политическата сцена на гърба на бившата си партия. Да припомня последните думи на госпожа Манолова. Да, с БСП, ама с това ръководство не съм сигурен, че те са в позицията да поставят каквито и да било условия по отношение на това членовете на БСП, кого се избират като ръководство и така нататък, да започват разговори. Разбирате, че те обричат сами този разговор от началото на неуспех. Така че не виждам смисъл да коментирам от тук нататък какво те мислят и как го мислят, защото всичко се гради на базата на едно противопоставяне и разцепване на лявото пространство. Аз обаче друго се чудя, господин Иванов. Да. Друго се чудя обаче, защото имаме данните, имаме и равносметката. Обединението ви сега за София показа, че вашия кандидат отиде на балотаж. Кандидата на ГЕРБ беше елиминиран. Нека да ви дам един друг пример. Тоест, само ме изслушайте, едно такова ляво обединение не е ли логиката да ви помогне повече, отколкото да ощети БСП? С оглед на това, на кое място се намирате и кое място така пазите през последните избори, което сигурна съм не ви удовлетворява и ви се иска да сте отново втора или първа политическа сила. Виждате, че подобни обединения вървят в момента и тези 16 партии и формации, с които направихме среща, дадаха изключително положителен резултат. Това, че госпожа Манолова и компания не са в парламента в момента, не им дава основанието да хвърлят тази злъч върху БСП. Виждате, че ще вървим в положителна посока като партия. Резултати от местни избори го показаха. И да ви дам още един пример. В община Шумен, където левицата издигнаха алтернативен кандидат в подкрепа на ГЕРБ, изцяло играйки с ГЕРБ, БСП успя да запази позициите си и с чисто партиен кандидат спечели изборите. Така че техните колаборации... Да, просто какво? Се сещам, понеже преди кажете. Секунди го говорих този разговор. Mm-hmm. Давам ви пример Сливен, защото госпожа Манолова даде пример с Сливен. Техен кандидат, алтернативен и ваш. Ами аз давам пример с Шумен. Защо ми дадеш пример с Сливен? Защото в Сливен пък е точно обратното. Техният кандидат е на трето място, вашия е на четвърто място. Разбирате ли? Те направиха всичко възможно да разбият БСП и да играят против нея, за да подкрепят кандидата на ГЕРБ. Да припомня, че техният кандидат излезе официално подкрепа за ГЕРБ. Разбирате ли лицемерието? За да завършим този разговор, чудя се, за да завършим темата, за да завършим тази тема, ми кажете, възможно ли е това политическо его, защото аз до някаква степен като журналист виждам и политическо его тук, да се загърби и да се обединят тези леви политически пространства и по този начин се обединяват и хората, избирателите, които да ви подкрепят на един или друг избор. И всъщност ви връщам на обективните причини, които споменахте, заради които левицата да не присъства на тези разговори. Моля ви, споделете кои са тези обективни причини. Мисля, че до сега ги споменах няколко пъти и когато говорите за субективното, това беше изразено от преждеговорещия. Аз нищо субективно не съм изразил от позициите на БСП, а само обективните факти. Обективните причини, че на много места левицата участва и попречи на БСП да постигне по-добри резултати по места. Давайки на места два примера, където те и без това няма друга така алтернатива за участие в изборите, не беше най-удачния, но на друга места страната и ви го казахте, че примерно
Сливен дахте като пример. Там, аз си признавам, така, че не знае господин Иванов, научи го от госпожа Манолова. Да, че така стоят пък там нещата. БСП беше да. В резултат на активната намеса на левицата в тая посока, за да спечели кандидата на ГЕРБ. Но това са малки детайли и пак ви казвам, разбира се, когато те загърбят своите субективни възприятия по отношение на правенето на лява политика, наистина биха могли да бъдат добре дошли. Но към днескашна дата виждате, всичко се върти около някакви личности. Идеите са загърбени, хвърлени някъде настрани, идеологията е хвърлена в коша, което не се случва при БСП, със сигурност. Аз се надявам да намерите в някакъв момент пресечна точка. Също какво значи надявам се? Каквото решите това, вашите избиратели ще преценят, но звучите по еднакъв начин от двете страни като разсъждение. А, не, напротив, аз казвам да се сложат имената в задния джоб и да гледат напред с политика. Ами, в общи линии това чух и от госпожа Манолова за ръководството. Не чухме други. С това ръководство не можем, не можем. То звучи по същия начин. Вие говорите за личности. Разбирате ме криво. Добре. Надявам се нашите зрители да са ви разбрали правилно. Господин Иванов, протест на животновъдите тече в момента. След малко колегите отново ще пуснат кадри, искат повече субсидии. Как ще се разреши този въпрос? Ще имате ли разговори в парламента с тях? Ние говорим тези разговори отдавна. Само да припомня нещо, че сегашните субсидии, които те получават, началото беше поставено, когато БСП управляваше това министерство. И в момента проблема е за това, което излезе, тяхното неправилно разпределение, липсата на комуникация и най-големия проблем, липсата на тези средства в бюджет 24-та година. Разбирате ли какъв шок беше вчера в комисия, когато беше съобщено, че финансовото министерство не одобря искането на Министерството на земеделието над 440 милиона да бъдат включени в бюджет 24-та година и съответно разпределени за покриване на тези извънредни разходи на земеделските производители в резултат от войната в Украина, така наречената временна рамка. Наистина аз не завиждам на министъра на земеделието, който и да е той, как ще се справи следващата година, а земеделците изобщо как ще преживеят годината. Така че техният протест е абсолютно справедлив и това ще бъде основание ние така да имаме сериозен аргумент, предлагайки именно още повишен процент от бюджета в частта земеделие, за да могат те да бъдат компенсирани всички тези загуби, които имат. Добре. А с КНСБ какво ще правите? От вчера текат срещи с парламентарните групи. Първи бяха ГЕРБ. Ще дойде и вашия момент. Кога ви е срещата? Всъщност, вие ще ни кажете сега. В 11.30. Днес, в 11.30. Да. Значи очакваме новини след тази среща. 400 милиона повече искат да бъдат разписани в бюджета за повишаване на заплатите в различни държавни сектори. Иначе на 14 декември излизат на протест. Ще се застъпите ли за тяхното искане? Мога да кажа, че техните искания са абсолютно справедливи. Те ще бъдат подкрепени и внесени от нас като предложение между първо и второ четене в бюджет 24-та година, защото някои сектори наистина са забравени през последната една-две години, а инфлацията, която се шири, по никакъв начин не отразява техните доходи. Разбирате ли, че тези хора, особено в някои елементи на държавната администрация, са изключително в неблагодетелствена позиция. Така че БСП ще отговори на тези искания и ще внесе между първо и второ четене необходимите средства, които да бъдат гласувани. Конкретика по отношение на вашите промени, предложения за промени между първо и второ четене. Ако искате ми посочете три предложения, които ще отправите. Знам, че на социалния пакет ще акцентирате изключително много. Да, социалния пакет, възнагражденията в Министерството на вътрешните работи, възнагражденията в Министерството на земеделието. До тук са три, да изреждам ли още. Те са изключително много, защото наистина тези средства са и те недостатъчни в крайна сметка. От това, което чувате като дискусии в различните комисии, основната бюджет и финанси, ще намерите ли подкрепа от вашите колеги, макар и не част от вашата парламентарна група? Ами, надяваме се, защото заявките, които ще имаме включително част от сглобката, така наречената сглобка, са, че този бюджет трябва да се прекрои. Най-смислени са предложенията, които прави БСП в момента. Благодаря ви, господин Иванов, за този разговор. Очаквам ви отново в нашия ефир. Успешен работен ден и ще проследим как ще преминат дискусиите по отношение първо срещата ви с КНСБ, в последствие с животновъдите и, разбира се, парите на държавата за 24-та година, защото там дискусията определено ще бъде интересна и продължителна. Поне това сме виждали в края на всяка една година, когато депутатите приемат бюджет. А сега, уважаеми зрители,